Здравейте, мили мои, добре дошли в четвъртия епизод от поредичката на Auto Sell Life. Значи не бях обръчнал внимание, но тук отгоре пише King of Cars. Просто не мога да го пише какво изпитвам всеки път, когато го видя този стикер. Просто не мога да го пише. Така, дайте обаче да видим в днешния епизод Automarket-а какво ще ни предложи сега. Трябва да направим 3 звезди, за да мога да се отключим, кажете го там, аукшена. Но това, което искаме да вземем е Panther Colonel. Един автомобил, който днеска дали го има тук, не мога да го видя. По-скоро го няма. Но има хондички. Така Honda до сега не сме взимали. Това сигурно е ефтино. Колко пари иска за това? Две. Не, дайте да купим нещо, което да ни докара повече печалба. Или тея двете, или някоя Honda. Я да видя. Ще мога да взема... Hello, welcome. Това е за 7000, а те по-скъпи ли са? Я да видя. Аре, бате. Не. Добре, хондичката е цифра. 9. Значи тая е по-ефтина, ще вземем нея. Сега обаче колко ще дадем после за 7. Така, Берган, я да видим за 7300. Дали ще мога да я взема тая? Maybe. Добре, седем. Добре, защо толкова малък марш имат само, бе? Седем и 400. Добре, влизам. Тя, като гледаме, дроп. Поне е чиста. Поне е чиста. Така, трябва наистина да направим 3 звезди, след което вече да мога да отключа аукшена, да ходя да наддавам. Друго нещо, което трябва да направим е да купим тая колата, която ни иска като... кажи го. Като задача, обаче, като квест, въпросът е, че... Аз може би трябва да купя няколко автомобила. Така, 2800 за ремонт или вратленце... Лошо ми е. Лошо ми е, така. Давай. Отивам да я зареждам и изчезвам, вратле. И я пускам за 16 000 лева. Трябва да я пуснем тая да се продава. Да видя какви пари мога да изема. И... Какво да взема друго? Аз направо не знам. Оп, леко, леко. Направо не знам какви други автомобили си купя. И ще да е готово, ако може, както на CarMarket Simulator, е директно да ги пращаме в гаража, а не да трябва всяка една кола да я такова, бе, да я... Леко, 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 че на косъм тук и без това съм назад с парите. Така. Отивам да я пусна за продажба. Така. 10 000 ли ми излезе, бе, ватле? Да я пускам тогава за 15. Малко. 15 казах. Малко е. За 20. Прекалено много. Добре, значи колко ще излезе тази кола? 17 000. Добре. 17 ме устройва. 17 000 лева. То ще вземе 7. Той сега ако отида да купя и другата. Я да отскочим набързо. Ще мога ли да ги хвана? Дали ще мога да взема? Тя пък беше 9. Да отида да взема и другата, да имам два такива автомобила. Ще изкарам и 15 000 лева. Hello, welcome. 100 ако мога... Не, той не иска да... Аз кабал кар статус. Я да видим, какво ще ни каже. Колата е ударена само отзад. Я да пуснем една експертиза. Caution. When you get to expertise, if the seller is correct about the damage to the vehicle, you will pay the cost of the expertise. Добре, айде. Дай да видим 250 лева ще ги платя. Ама ако ме излагал. Ако не всичко е както трябва. Я експертизата върви ли? Върви. Ще разберем ли? Как ще разбера? Готово ли е? Готово ли е? Какво стана? Аха, don't recover your cost.
Recover your cost и talk to seller. Я да говорим сега, господине. Hello, welcome. Welcome. Обаче малко трябва да намалиш цената. Your car does not match with you said you could lower the price a little more. Of course, here is my new offer. 7300. Дая за 7200, бат точно го изцедя. Yes, okay, all right. Чисти сметки, добри приятели са казали хората. Много добре. Я да видим скиловете тук. Това може си го отключа. О, супер. И тук ще слоем. Activate the ability to transport vehicles with a tow truck at level 15. Yes, това е готово. Значи това е следващото, което трябва да направим, да може автоматично да си пращаме превозните средства в къщи. Добре, много съм доволен, че на тоа му свалихме около 2000 долара почти в последния момент. Сега директно отивам да я поправя тая барака и след което да я пусна за продажба нея, за да мога да си върнем парите. Т.е. ще върнем, смятам, доста пари. Супер. Важното е сервиза да работи. Той мисля, този сервиз беше денонощен, така че момчета, доста добра сделка, смея да твърдя. Доста добра. Така. Ще ме цака той. Така. Бай. Тат. Чай да сейфам. Препоръчвам ви наистина, ако играте играта, да си сейфате по-често, защото наистина мога всеки момент нещо да се прецака. Давай. 25%. Леле, как го изхванах то? Този мошенник веднага, как го изхванах? Пак ми се приспа, аз ще се блъсна някъде тук. Оп, идва човек, който да пазари. Yes. You are up. Така. Бързо, че идва човек. Човека с парите пристига. Пали. И трябва да се лягам днеска по-навреме, че пак съм умрял за сън. Значи, има ли тука хонди? Елате. Леко блъснах си. И я да видим сега то. 17 000 лева. 14. Не, за 14 не мога да дам. Мога да ти дам само да се снимаш. Я да видим следващата. Така. Я да видим штрак. Добре. Тая ме излезва 9. Така. Колко? 17. Мога ли тая да пусна 17? Мога. Окей. Харесва ми. То си имаме близо 30 000 лева, които са тук в тези две коли. И отивам си лягам. Спокойно да ме на душата. Обаче преди това трябва да хапна едно суши. Само суши яме, въртлева. Тя работата е нова, ти къде отиваш, бе? Ей, лягам, ям суши, спа по 10 часа на делонощие. Айде, добро утро. Тук пак се бъгна нещо. Пак спа и хода. Аз съм съмнамбул, момчета. Спа и хода на сън. Ох. Я да видим сега. 14 400. Not skill. 14 15 15. На много километри е тая. Okay, all right. Ще я махна, за да мога да си върна част от парите и да трупам експириенс. Въпросът е, че много бавно трупам експириенс и кога ще направим 3 звезди, нямам представа. Така, сега ще отвори пак. Сега ще отвори пак това кар маркета. Аз нямам пари, елате. 20 000 лева не ми стигат за них. Аз трябва да продам тази Honda. Че да ти я взявам суши? Или две сушита. Аз трябва да продам тази Honda и след това вече да купиме тази кола Panther Colonel, защото... Мадам, мога ли да ме обслужите? Ало? Добър ден! За суши съм дошъл. За суши съм досъл. Така де. Ще долу ли някой тук пък за колата? Не. Добре, дайте да отидем да видим все пак. Car wash, паркинг, out home. Така, тук дрехи няма. Чай да видим само пак да няма. Колко е пътува?
на 25 цента. Мале, помисли 250 лева пътуването. Викам си, аз пътувам тук, ще почна да пътувам на стоп. И да видим сега, има ли тази кола, де трябва да я купим или я няма? Няма я. Обаче пък имам от тея. Американските. Hello, welcome. Welcome. Я да видим, driving difficult, 11 000. Ask about car status. Я да видим сега. Какво ще ни каже това? Че колата е перфектна. Добре, перфектна ли е всъщност? Я да огледам. Дали няма някакви забележки? Аз виждам, че на предния капак има забележки. Затова, господине, ще кажа да отиваме да направим една експертиза. Защото аз виждам, моето набито око вижда, че всъщност има градушка по предния капак. Ти ме лъжеш, бате. И аз виждам, ти се остава нарочно мръсна. Сигурен съм, братле, че има. Шефче, как е тая барак? Ще има, има ли смисъл? Репорт треди. А така казах ви, аз набито око, recovery, recovery your cost, talk to seller. Айде. Ало? Hello, well, с кой си се захванал? Отивай, моето момче. И я веднага да редюсниш цената. Of course, here's my new 8839. И я веднага да ти кажа аз, че мога да ти 8500. Okay, DA, alright. Се сетиш. Може би трябва да им чупа повече пари, тук аз малко ги жаля. Но 8500 е добре. Зодиак. Зодиак. Да вземем ли тоя да го тунинговаме, бе, бате? И да отидем, но не да му наритаме шортите в, в този епизод, а? О, не съм това BMW. Защото реално имаме пари, имаме 13 000 лева, които мога да... Ма не, те не са достатъчни. Да сложа... Защото аз сега като я оправя... После какво ще правя без тези пари? Хайде де. 3000 за ремонт. Сега въпросът е... Братле, не ще го направя това. Ако трябва, после ще избивам пари от пицата. Ако трябва, ще избивам пари, ще избивам пари от пицата. Дай да малко... Дай да направим тук малко апгрейди по това. Не, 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 не. Боя не. Боя ще я караме така. Какъв двигател мога да купим? 12 хи... Мога да купим... Турбоки 12 000 лева. Това са тия работи, които не ми трябват. Това е нитрото, което струва 14 000. Разбрах. Още ми миришат краката. За апгрейди. Трябват ми много пари. Тоест аз от тук изчезвам и отивам да мия. Много пари трябва да направим. Много. Не знам колко пари струваше и тук паркинга. Защото имаше един момент, в който вече като отключваме паркинга и автомивката и само минавахме да събираме пари. Което си е оферта. Айде. Ми. Което си е оферта, аз май нямам. 50 000 мисля, че беше да отключваме паркинга. За да мога да вземем пари. Почти съм сигурен, че беше 50 000. Явно просто трябва да се да продаде повече автомобили, за да мога да натрупам някакъв капитал, защото иначе без пари няма как да стане. Сега исках да ходя да крада някакви неща, ама знаете, че аз пък не съм добър. Не одобрявам тези работи, явно не ми се отдава. Ето тук дамата. Идва. Аз карам абсолютно същия автомобил, същия цвят автомобил, само че по-модерен. Или поне по-интересен.
Я да видим колко по 14500. Окей, дил. Добре, ще ги взема. Интересното е, че бизнесът ми обаче, братле, изобщо. Your business starts was fine for not paying your bills. Стига, бе, бате! Аз стига, бе, моля ти се, бе. 20 хиляди. 22. Пък между 20 и 21. Добре, 20. Ей, имал съм сметки за плащане, аз забрай, бе. Business expenses. It includes cost of the business such as energy and maintenance. И за tax on income from sales, за продажба и ми взимат пари. И аз останах без пари, брат. Аз една кола ми само са разходите, са ми само разходите. Защо трябва да е толкова трудно? Чай да изям две сушита. Пет точки имам. Чай да вземем тук това нещо. Защото ще ми е много важно. Чакаме някой да дойде. Ако не, отивам си лягам. Не, аз трябва да отида някакъв шейди бизнес. То не става. Аха. 5-6 хиляди лея там трябва да взема. Те ми взимат сумата и пари. А то реално... чакайте малко само. Не това. Това какво е? Street race. Добре. Къде е това, което исках да ви покажа? Реално е това, the ability reduce the tax rate paid on sales by 50%. Тоест, сега са ни намалени с 50%, а преди това не бяха намалени с 50%. Тоест, много пари, вратле, ще да загубя. Добре, че го направих това нещо. Господине, притисан съм до стената и вие искате 16 000. Няма да я дам за 16 000 и по-добре от тия си легна. Макар, че той е 5 часа, врат, какво да лягам? Тъй като стане, се тъй става. Чай да си взема тук две сушите да имам под ръка, че ще огладне и ще умра от глад. И сега какво? А! Пак ли сте вие, бе? Вие не размислихте, бе? Я да веднага бързо тук да ви предложите по-висока оферта, като се барна в толкова стъп, какво? Айде, отивай там, отивай. Айде да ти видя сега. Сели тук, я. Подут ли ти е джоба? Задния джоб. Портфела, къде си го държиш? Тук в това, сакото. Я да видя, има ли издуцина? Донесъл ли си парата? Сега ще ти видя, брат. Добър ден. 18. Аз знам, че... Окей, алрайт. Аха, от първия път не става, от втория път, айде. Sell your first car току-що. Така, 4 звезди, супер сме. 34 000 лева, направо мога отида си легна. Ма няма си лягам, бате. Не. Няма да си лягам. Ще стане сега 7 часа и ще ми се отключи това за колите. И сега почвам да търся къде има коли. Ако има тук някакъв моят район, тоя мост, ако се отключи и той по-нататък да ходяме нагоре, ще бъде много яко. Ядим се, хоп. А по-късно ли се отварят тези работи? Автобазар. Добре. Премиум гараж. Оукшън хаус. Тук в премиум гараж, ако мога да купя нещо, братле. Добро, ще е супер яко, но момчета, нямаме пари. Мога да отида легна за един час. Бързо. Дремвам. Приготвям се за нощна смяна. Айде, 2 часа. Lockpick activated. Я да видим, сега има ли тук до мен някъде? Аха, има пак там. Оф. Айде пак да отскочим. Да видим там какво става. То поне е това. В ляво и в дясно.
тук някъде трябва да спра. И да почна да гледам. Значи тук... Насам ли е това нещо? Моля ти се, бе, айде бе да намерим. Че тя е супер близо тук, ако я намерим тая кола направо. Толкова много ще ми вържи. Я да видя, тук ли съм? Тук съм. Значи ако я намерим тая кола тук... Това какво е тук? Нямам представа. Бате, не мога да е толкова скрита тази кола. Оп! Давай да взимаме тази кола най-накрая, защото не издържа мъртле. Нали, дойде само тук полицията. Как се отключваше? Не, нагоре. Някой ме видя. Файл полицията, брат. Оу, шут. Какво означава това? Penalty imposed. Не, не ми казвай. Vehicle theft. Theft is risky. It may result in a problem. Бати, взеха ми цяла звезда от бизнеса. Оу, шит. Стига, братленце. А, стига. И всякво. Къде съм аз? Тука. Чай се прибера. Ох, мамо, цяла звезда ми зега. О, братле, толкова е. Значи трябва да го преосмисли живота си. И колите ми ли ми взеха? Всичко ли ми конфискуваха? Какво стана? Момчета, няма повече. Значи аз никога повече няма да открадна каквото и да било в тази игра. Ще види тази работа. Защо не ми дава тази глупава кола тук, където трябва да я взема, бе, бате? Това е едно как е, я да видя. Изглежда читаво. Мадам, направо ще го взема. Няма да ви подлагам на турмоз. 13. Може би ще говорим малко за цената. Ако дадете за 13 150 примерно. Okay, yes, good deal. Добре. Дано да я читава. Ох, мамо, има нещо малко чукнато. Леле, момчета, как ме хвана поли... Аз не знаех какво ще стане. Чух, че има някой. Ма викам, дай да видим какво ще стане. Сега вече знаем. Това е Рено Меган. Леле, бате. Как ме гепа полицая. Те добре, че не ме вкараха пак в затвора. Аз от затвора излязах. Пак ще ме вкарат в затвора. Ужас. Как 4000 долара, бе, бате? Или лева? Тя и нямаше нищо на колата, как така, бе, брат? Е, гад ти, френския букук. Гледай, майко, 4000 лева дадах току-що. За поправка на то. И аз не мога да си върна парите. Леле, аз си дадах... Аз си дадах на тази 13 000 лева. Отделно 4, 17 ми излезе този звяр.
И сега как ще го продам, бе, бате? Колко ще му искам? Аз трябва да му искам поне... Някой готви момчета, ама така смърди на лук. Чисто и така. Прави се смърдя тук всичко в целия апартамент. Значи аз ако не мога тази кола да я пусна за... Поне за 25 000 съм на... Не мога. О, мога. Мога дори за 30. 35 е много. Но според мен е 33. Айде 32 да е по-възможно. 31. Айде, бате, може да ти дойде 30. Айде, няма да очния толкова. Добре, 30 хиляди са си 30 хиляди. 30 хиляди. А купихме за 13-17 двойно. Окей, окей. Отивам да легна малко. Че от полицай му лицай, колко часа? 6. Чай да сейфам. Lock, pick and lock. Я да видим къде. Да направи ли още един проблем? Много искам, поне да си върна част от парите. Бате, ако ми конфискуват тази кола и вече ще се озъба. Леко. Ще дойде някой да я купи тази кола? Другото е, че реално... Добре, дайте да отида да се пробвам. Я отида да се пробвам. Първо да отида да пробвам дали ще намерим автомобила. И второ искам да... Ако няма да прекалявам. Ако влезна там някъде по-в червеното, изобщо няма да продължавам. Ама нали от нея? Ай, то е очността. Къде съм? Значи след булеварда. Аз и кола имам там някъде. Оставил съм си ладата там. Ще изтичам. Аз един път ще намеря автомобила. What? Да, ето ладичката ми е там. Къде точно е това? Айде. Тя добре, че беше така роз... Ма какво става, защо не мога да вървя? Добре, че беше така розовичка, аз да я видя. Тук сме вече, нали? Окей. Добре. Дай да я намерим сега пак къде е. Значи това е начина. Обикаляме и търсим. Ей, тук беше спряна от 9. Как ме фана полицаева, те побели гащи. Чай се, тук да не съм извън това. Тук съм извън. А то не че трябва, а то един път трябва да се пазиш, докато я отключваш. И после, докато стигнеш до джънкярда, пак трябва да се пазиш, братле, да не те видят полицаите. В общи линии, яко пазене е работата. А има ли по-надолу? Няма, т.е. тук някъде е, братле. Ми няма, я тук всичко обиколих. Бях, бе. Два пъти върта вече. Да не е някъде. Не, и тук бях на главната улица. Хм.
Не. Няма, е добре. Значи не винаги мога да ги намеряме тези автомобили тогава. Чай да видим само. Защото тук да не е някой от тези, които са едва ли? Не, няма да е та. Направо да взема тази движение. Това беше някакъв намек, според мене. Не се занимавай. Окей, добре, няма ги. Взема да си взема тук моето возило. Чай да фърлям един поглед тук около. Няма да е тук, бе, бате. Значи няма. Защо така са го направили толкова криво това да обикаляш тук като някакъв... Тя изобщо не е тук. Тръгвам си. Тя и не се вижда отдалеч. Трябва да минеш покрай нея, за да я видиш. Чай си вземам поне ларичката аз. А другата къде е? Другата е на майната си. Леле, тази сега му даде някаква добра цена. Язвим. 23. Не. За 23, не, в 3 часа сутринта идваш тук след дискотека пияна да си купиш кола. Легам си. Сейф. Така, тук обаче виждам, че идва господиня да си купи автомобила. За 30 000 лева. Всичко супер, ще го изчакаме малко, след което ще отида... Аз мога ли набързо да отида до маркета? Само е така, само да погледна, ако има нещо интересно, да знам, че имам пари. Но искам автомобил, който иска от нас играта да купим. Въпросът е, че тя не ни го дава тук вътре. Оп, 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 ето го, ето го, ето го. Колко пари? 23. Ще дойда след малко, задръжте. Отивам си и вкъщи. Не ми се продава, ама трябва да купя. Не ми се продава, но трябва да купя, за да мога да взема този. Сега ще трябва да изсвалим някакви пари на тази. Я да видя сега. Има ли забележки? Я да я питаме. Ask about car status. Опет отстрани. Добре, отпред отстрани. А на тавар... за тавана нещо да ми кажеш, я да видя. А за тавана нещо да ми кажеш, веднага пускаме една експертиза, защото виждам, че и на тавана има. Тук тия коли, ако мога да ги купявате, толкова са добри. Аз виждам на тавана, аз от тук го виждам. Капака отстрани. Така, тук, тук, цялата е дроп. Како? Не си попаднала на точния човек. Аре бе, шефе, дай стига толкова. Тя колата очевадно има проблеми. Тя направи дроп. Recover your cost. Толкото seller. Hello, welcome. Така, reduce price 19. Bergen, айде, дай я за 18. Hmm, maybe. Добре, дай я за 19, няма да търпа повече. Okay, alright. Okay, alright. Много ги надушвам, братле. Значи тук от 2-3 Rich Money 40 000. Rich Money ще при... Рична. Давай.
40 000, сега с тези автомобили, вече като почна да купувам по-скъпи автомобили, всичко ще е както трябва. Но това вече е по-прилична кола, да ви кажа честно, и се управлява по-лесно. Много ми е интересно, какви пари ще мога да го пуснем този яр. Защото имам рязка нужда от пари. Я да видим сега. Майко, 10 000 за ремонт. Вътре си е Пасат. Нищо не виждам, братле. И как съм затъмнени страничните стъкла, наистина нищо не виждам. Охо. Чайде, излезам отвънка. Давай, айде, че няма време. Гледай сега. Ех, майко, всичко трябва да е тук до... Аре, бе, дай да измия, бе. Разгеле. Много бавно трупаме звезди. Което е проблем. Значи силно се надявам играта да има някакъв готин апдейт тук след известно време, който примерно малко да промени графиката. За нищо друго не мога да се оплача, освен на... Първо, че може малко графиката да е пипнат и може би някои неща да ги доизкусурят. Съвсем малко да пуснат един апдейт. Така, я да видя сега, то автомобил колко пари мога да струва. Излезна ме 29 000. Това означава, че мога спокойно да му взема 50 000. Мога спокойно да му взема 52 000. Мога спокойно да му взема 55 000. Да. Карта стиш супер. Пишеме супер. За първи път. Окей. Супер. Браво. Това означава, че автоматично ще наричнем 40 000 лева. Не знам дали ще е в този епизод. Най-вероятно не. Или не, не знам. Ще изчакам да видя. Но ти си легнали? Ти си легна за един час. Мога па някой да дойде и иска да го купи. Да скипнем малко време. Някой? Lockpick Active. Къде? Пак на същите места. Имам ли бързо ходене до там? Я да видим. Junkyard, Auction, Old Shop. Той има ли там нещо наблизо, освен това? Old Driver, а? И премиум гаража. Мога ли чакай? До премиум гаража не мога. Окшена не мога. Магазина. От драйвера мога да отида набързо с таксито. И оттам да използвам да завъртя. Ей тук. Да фърля един бърз поглед. Добре, аз ще потърся и ще се включа, ако евентуално намеря колата. Значи, братлене, записвам и направо я намирам, разбираш ли? И това е някакво BMW, за което ще вземе супер много пари, аз задължително трябва да го взема. Добре, дайте да пробваме. Имам 5 локпика. Yes! Влизай. Братле, не съм карал, я го видим отвътре. Адското. Чакай сега.
Junkyard-а е тук. Чакай, добре. Чакай да не вземат, дойдат полицаите. Колко пари ще направим от тази кола, много ми е интересно. Ама то Junkyard-а е тук, то това е изи, елате. Чакай, че направо по тези бордюри разцепих колата. Айде, Ник! Айде, Ник, братле! Карам ти автомобила тук на годината. Леле, братле, то това си е направо. Айде, пали. Пали, бе. Колко пари ще вземем за тя? Тя е супер, бе, бате. Колко пари искаш? Е, айде, не. Айде, де, какво стара, бе? Какво се бъгна? Дай, дай, дай колата. Значи, за да ми отчете, че му вкарвам колата, трябваше да сейфвам, да излезна от играта, смисъл в минута на играта, след това да дам лоут наново и да я паркирам вътре, за да ми даде да ми каже, че ще ми даде 22 000 за това BMW. Реално не е много, кой знае каква схема. Мисълта ми е, че не са малко парите, но не са и много, но все пак. Вот такова. Мили бой, ако ви повече харесало, не следете лайк, ставете коментар и не забравяйте да се абонирате за канал, ако искате да гледате какво ще случи тук нататък с нашия бизнес. Бъдете здрави, бъдете добри, бъдете отговорни и ще се видим в следващото видео. Благодаря ви много за вниманието и до скоро. Айде, чао!